Здравейте на всички, аз съм Маркиов 1 и ще правя кандидатура за това. Беше за Warcraft. И такова. Сега ще ви покажа как съм се развил. Това в мултиплеер, не в синглплеер. Ето. Къде показваш? В Hardcraft. Там. Защото в синглплеер не съм правил нищо. Ето, значи това ми е градинката. Това ми е къщата огромната. Това ми е градинката за такова. Огромната къща. Сега ще ви покажа, давай тихо. Това е тук сме Кристиан Томов. Дето го приеха. Не думай. Това ми е съвцета тук. Ще пиша комеди да направя по-бързо. Това ми е тук къщата. Значи сетове. Тук така. Full enchant. Уродите ми съм се развил. Да, ето виждате. Полшанки. Сетове. 3 честа сетове. Тук гледа остана. Така. Фул сет. Да, никой не го интересува. Втори етаж. И какво да правя сега? Какво ще правя сега? Не знам, бе. Не знам, това беше от мен. Дано ме приемете. Чао.